В един момент се оказа така, че хората, пътуващи до Тракийския университет, трябва да заплащат винетен стикер. Този въпрос не беше поставен от ректора включително, от учащите там, от преподавателите. И ние решихме, че заедно трябва да вземем мерки и да направим така, че да бъде облекчено за тези хора всъщност пътуването, без да се налага да закупуват винетен стикер. Защото има такива хора, които не ползват държавните пътища и пътуват само до там. Разбира се, другия проблем, който идентифицираме, това е с новия гробищен парк. Знаете, че предстои да бъде пуснат в експлоатация и ние не можем да искаме хората, които пътуват до там с автомобилите си, в неволите им, както се казва, защото там за хубаво не се ходи, да заплащат винетен стикер. Затова с господин Златев, с господин Николов обсъдихме каква е възможността да направим така, че да не се плаща до там винетка и стигнахме до определени възможности, които заедно ще реализираме през следващите дни. Става въпрос за заплащането на винетна такса за един малък участък от един третокласен път, който е под номерация 36602 в отсечката между Богомилово и Стара Загора. Знаете, че до сега табелите D11 и D12, начало и край на населено место, са поставени не точно на регулационната граница на населеното място в Стара Загора. Това трябва да се има на предвид. Едновременно с това трябва да се има на предвид, че Стара Загора се развива в посока запад. И Тракийският университет е там, и много жилищни кооперации и ново строителство израснаха. Стара Загора се развива в посока с изграждането на новият гробищен парк, така че абсолютно неудачно е да измъчваме жителите на Стара Загора, като ги караме да плащат винетна такса по същество на един републикански път, на който обслужва град Стара Загора. Поради тази причина, заедно с господин Тодоров, взехме решението да изместим табелите начало и край на населеното место на западният вход изток на Стара Загора до пресечката Т-образното кръстовище непосредствено преди село Богомилово. Там ще бъде началото на населеното место Стара Загора. След като бъдат преместени табелите вход и изход на Стара Загора, имайте предвид, че ограниченията и за движението на моторните превозни средства влизат в сила още от утре. Там трябва да се движите с 50 км в час. Искам да обърна внимание, че съгласно решението на Министерския съвет, това е новото, което е от тази година, околовръстните пътища, които минават извън границите на населените места, за тях се дължи категорично винетна такса, така че околовръстният път на Стара Загора, който е част от първокласният републикански път 1-5, като идвате от Казанлък в посока пътен възел Зора и надолу, за него се дължи винетна такса. Едновременно с това не е казус и не е проблем, никога до сега не е бил проблем, но просто използвам възможността да ви напомня за пътя от Стара Загора в посока Нова Загора. Това е републикански път 266. Там табелата начало и край на населеното место е някъде на около 250 метра след разцвет Стоев, така че всички моторни превозни средства, които се движат в тая посока, включително и за Голеш, включително и за квартал Зора, както за метро, така и за разцвет Стоев, на тях не се дължи винетна такса.